Tu libera con la papaya. И здравейте хора, това е пети епизод на Майнкрафт. В този епизод ще съберем руди и под руди имам предвид gold, iron, Въглища. да, и други неща. Ако не успеем да намерим, просто не знам, ще е голяма загуба. Така, с Иво няма да се разделяме, за да не се загубим. Виждате от миналия път къщата. Ето да, миналия епизод, в което я довършихме. И камъни също ще Идва, Иво. събираме. Идвай. Идвам. Извинете. Къде са? Сега. Да, сетих се. Ела. Много трудно се намира голд. Сигурно няма да въглища по-лесно, обаче... Айрона, когато намерим въглища и когато имаме около 3 камъка, айрона може да си го направим. А пък голд... Не знам. Копай надълбоко и... Хора, сега предупреждавам, ако не успеем този епизод да намерим айрон. Така, предупреждавам. Ще съберем камъни и въглища и ще си направим айрон, ако не успеем да намерим. Нали така? И ако не успеем нищо да намерим, не се сърдете, защото ние не може да знаем кога какво ще излезне откъде и не знаем къде има, просто копаем. Аз предлагам да идем за въглища. Тук ми се струва празно, пък аз видях едни въглища. Ако искаш ме следвай, хайде. Пещера! Да бе, Ела, тука. Виж? чакай идвам. Слагам факла. Да. Въглища! Бе. Хора, веднага намерихме въглища. Ето Иво са идва. Така. Сега е добре. Доволни сме за сега. Ето и то не е малко въглища. Има и продължение. Бягай Иво оттам от блока. Копаем, те по-бързо копаем. Има бая продължение. Не. Сложи още една факла, защото нищо не виждам тук горе. Чакай, тук сега сложа. Ето. Браво. Много виждате хора. Много. Охо. Виждате как той Иво копае по-бързо, защото е с каменна кирка, ако не сте забелязали още. Пък няма само аз да ги взимам, естествено. Ти ги взимай. Ето ти това едно и бързо ти ги събираш. Ето едно. Да, мерси. Сега вече мога да си направим айрон. Да, вече сме събрали. Дано да продължава да е такова. Да има много, защото ни трябва поне един стак. Охо, бая. Има ли още нататък? Да, тази пещера беше чист късмет, че я намерихме. Тук има някакъв изход. Опа, още въглища. Къде? Ето, виждате хора, виждате Иво кът ги изкопае там. Ела нагоре, Иво. Да, идвам. Вижте, голям късмет имаме този път. Тези въглища направо. Виждате. Взимай ги. Бе, аз ще понасъберем, само ви казвам. Не бе. Има ли още Има. Аз виждам, има. Още. Да. Много. Айрона със сигурност вече го правим. Само за голд. Даже и настрани има. Чакай, ще потърси тук. Не, повече няма. Добре, аз в виж къде излезнахме. Ето тук горе. Имам 36. Ела надолу да потърсим. Ела надолу. Сега ще отидем надолу. Тук чакайте да се приготвя факлите. После всичките факли ще си ги съберем отново. Тук светка. Има ли нещо? Ще правим преди пак. Има още напред. Тук излизаме. Няма тук нищо. Нищо няма. Така, дай да си съберем факлата. Ето. И тази ще съберем. Не. Тук не е светка. Има ли тук нещо? Елате да видим. Добре, айде вече да тръгваме от тук. Колко въглища събрахме, я кажи? 36. Аре, ела по пътя да си ги съберем. 36! Да. Хора, почти един стак. Изкарахме голям късмет. Елата са на друго място да потърсим. Аре, идвай. Аз се събирам всички факли.
О, нищо не виждам. Идвай. О, хора, стъмва се. Да Не знаете. ни харесва това. Къде отидем? На къщата ще чакаме. Добре, Явно се малко се объркахме. Така, сега като се наспим, пак ще отидем да потърсим, обаче на друго място. Да, не в тази пещера вече. Да, в тази пещера вече ги обрахме. Всичко. Да, идвай да спим, Ив. Така слагаме тук в... Не, няма да си ги слагаме в къщата. Защото, нали, пак ще ходим. То се вижда. Така, втория етаж, както виждате, още не се качваме на него, защото още не е готов. Ето тук оставам факт. О, 4 имаме тук. Откъде? Аз ги оставих. И айде, къде отиде? В пещерата съм. Търси се. Иска да търси. От тук нагоре. Да, виждам го вече. Така, сега Иво идва. Директно идвам, да. Ето така. Къде е къщата? Така, чакайте малко. Сега да видим къде е Иво. Аз съм на пещерата. Просто... Ето от една факла. Имаш ли факла? Да, тебе. Аз виждам кой. Не. Ето, Виждам вижте. името явно, който е от другата страна. Виждаш ли името? Да, ти си. Да. Ето. Ето е къщата. Ето. Сега Иво видя къде е и отидахме. Сега Иво ще дойде. Аз съм до къщата. И така, ако съберем много, ще опитаме да осветим и отпред къщата и отвътре. Аре, лягай. Торджи го махам директно. Ето, виждате, сега легнахме. Хубаво е. Хубаво е да има... Ето, наспахме се, сега пак отиваме, хора. Взимам си аз дървените кирки. И сега отиваме. Да. Хайде. Хариф. Идвам. После ще убиваме. Абе, ние храна. Да, после ще убиваме. Така. Я да скачам от там и ще отковаме. Горух. Чакай сега. Изчакай му. Че малко не тъпа. Ето там. Така, отиваме. Този път не е същата пещера, май. Да, не. Чакай, ще потърсим на друго място, нагоре. Аз бях видял въглища. Чакайте, тук ще трябва малко да покопаем, и да може да си направим път, хора. Ако в някой епизод изгубим къщата... Не, няма как, защото там са ни леглата и на спала, където сме спали последно. Да, може. Ще изгубим всички материали, но пък. Не, те са ни в чест, ама зависи, ако които материали са в нас. Да, ясно. Така сега се изкачвам с дър. О, виж! Виж! Къде го намери? Чакай, къде си? Чакай, Ето, Майво. аз ще кажа. Ето. Има и вода. Ето, дай ще виждам. Ама не, чакай. Ето те, бе. Ето, бе. Ето. Хора, следима се. Хора, Намерихме намерихме още въглища. Късмет този епизод. Ето ги. О, това е пещера надолу. Виж и там горе, Иво. Да, знам. Иво е и там. О, и там. Да, върви ти там директно. Да. Няма смисъл. Събира ги там и във водата, гледа да не изтекат. Те там ще идат. Те текат надолу, бе. Да. Ама то водата свършва, не е така голяма. Извинете за... Аз знам и нещо, което ще направя. Просто ще я спра. Готово. Ето вижте. Водата спря и
Вече не ми е проблем да си ги събирам. Хора, този епизод просто много въглища. Късмет. За нас. И отгоре има още. Направо златна мина. Голд. Много ме яд. Голд трябва да намерим. Чакайте, опа! Копах навътре коци и познай, видях още въглища. Браво! Супер сме за сега, според мене. Той има много въглища, да ти кажа. Трябва да се нахаквам вътре. Свърших вече. Опа, виж горе над тебе. Да, знам. Изкачи се с дърт. Не с дърт, имам камъчета. Чакай, добре, хайде. Опа, не. Тук няма. Е тъмно, аз нямам факли. Имаш ли факли? 2. Дай една. Пусни ги да осветя малко. Теб ти е светло. Така. Ето, взех ги, хора. Тук няма нищо да ви кажа. Да ми отиде факлата. Оказва се, че почти цял стек вече имаме. С въглища. Цял стак. Стака, да. Объркай се. Ето на тебе още 2. Да видим някъде другаде. Те най-често се срещат по такива високи планини. Да. И то в началото. Не е като редстоун, например, да копаеш надолу или дето лава, трябва да го намерите. Така, хора, имаме точно 50 въглища. Супер. И в мен е 6. 56. Трябва ни още така. 8. Да, хайде сега се прибираме. То свършиха. Вече. Да. Тъмън си вземеш блокчетата. Така. Както виждате, събрахме 56. Напълно достатъчни са за първоначално търсене. Изкарахме голям късмет. Да. Сега се прибираме в къщата да ги оставим и ще си направим... да направим айрон? Не. Ще направим айрон и факли. Да. Добре, и факли ни трябват много. И ще осветим първи и втори етаж. Ето, аз осветих двете вече. И мислим и това да е от този клип вече. Чакайте само да го направим. Да. Така, въглища, камъни на мястото на това. И тези всичките непотребни неща, това не ми трябва. Чакайте аз да направя печка. Ще направя печка. Тези неща ми не трябва. Нали да направя ли печка? Да. Ето и го. Сложих я. Ето. Ето ни нещата. Вече напълнихме, както видяхте, честа. Печка. Малко сгреших. Сигурно ще таковаме печката. Ще я таковаме. Ще я разрушим и ще слоем двете. Ще слоем двете. Два честа едно от друго. Един голям да стане. Сега правим стоун. Сега правим такъв черен стоун. И така. И така. Сега го правим. И факли ще мислим да направим. Да, чакай малко да взема 10 такива и пръчка ще взема и... Докато се пече. Чакайте само да направя факли. И хора, направих 40 факли. Ако искаш ми да, ще ги сложа. И... Хайде. А, Служи ги ти. И хора, мислим това да е от този клип. За този клип мислим да е това. Да. Ако ви е харесал клипа, дайте палче нагоре. Абонирайте се за каналът ни. И чао! И чао!